Здравейте отново с темите, които ви вълнуват в света на Формула 1, скъпи приятели. Започвам, разбира се, с най-актуалната дискусия, свързана с инцидента между Луис Хамилтън и Себастиан Фетел в Канада. Има много въпроси, свързани с развитието на събитията в канадската гран-при тази година. И, разбира се, няколко различни погледа към темата от страна на автомобилни пилоти, от страна на хора, които са били свързани през целия си живот с автомобилния спорт. Антонин Георгиев пита, Иван Иванов също поставя въпрос за тълкуването на събитията в канадската гран-при, моето мнение. Значи аз по време на самото състезание, още и след това в студиото, в телевизията, имах възможност да кажа, че за мен наказанието, формално погледнато, е коректно, защото нарушение на правилата би могло да се тълкува, че има от гледна точка на поведението, което има Себастиан Фетел. От гледна точка на телеметрията, от гледна точка на разглеждането на събитията, трябва да сме изключително внимателни относно момента, в който той подвежда колата си в дясно. Дали това се случва тогава, когато той е имал сцепление с асфалта или не. Според част от така защитната теза на Ферари, на Себастиан Фетел, той няма сцепление в този момент и просто инстинктивно подвежда колата си в тази посока. Казвам всичко това от гледна точка на модерните правила в Формула 1, от гледна точка на тълкуването им за оставане на достатъчно място, за опасно връщане на пистата и всички три пункта, по които той беше наказан от комисарите. Този момент така и остава неизяснен за мен. Той трябваше първо да бъде изясняван след състезанието, защото нямаше как в жегата на събитията да бъде оценено правилно неговото поведение. Дали гумите са имали достатъчно сцепление след стъпването в тревата, дали той е имал умисъл в действията си или не и всичко останало. Всичко това трябваше да се разглежда след това. И това е само първата страна от нещата. Формално погледнато, пак казвам, от гледна точка на модерния свят на Формула 1, можеше да получи наказание. Такова мнението на част от хората, които защитават позицията за това, че наказанието беше правилно. От гледна точка на спорта, от гледна точка на историята на спорта, смятам, че наказание не би трябвало да има, че това беше едно просто една борба между двама пилоти и в цялата история на спорта подобни събития не са били разглеждани като злонамерени и пилотите никога не можеше да получат наказание за подобно нещо през 80-те, 70-те години и така нататък. И вече идваме до следващия ключов въпрос, че подобни действия в други състезания, то в съвсем близкото минало, както е случай в Монте Карло с Дани Рикардо и защитата на позицията от страна на Луис Хамилтън, нещо, което се въртеше в целия свят, изобщо не беше разглеждано от комисарите. Тоест, връщаме се на голямата тема за това, че правилата във Формула 1 първо не са написани съвсем ясно и второ не се прилагат съвсем еднакво във всяко едно състезание, което всъщност е най-големият проблем. Защото пак казвам, от гледна точка на разглеждането, което има от страна на Емануеле Пиро, ние не сме сигурни, впрочем, и каква е била позицията на самия Емануеле Пиро и на останалите комисари, които взеха това решение, защото той може да е бил против. Така и така той не дава изявление, не обясни точно по какъв начин са тълкувани действията на Фетел спрямо Луис Хамилтън. Но от гледна точка на спорта смятам, че наказанието не бе полезно, не бе смислено и при всички случаи не донесе очаквания, как да кажа, дори смислен резултат в състезанието. Защото много хора казват, окей, ако бяха отложили разглеждането на събитията след финала на състезанието и бяха обявили на следващия ден, примерно за победител Луис Хамилтън или вечерта по-късно, щеше да стане скандал. Сега нима не стана скандал. Даже сега според мен скандал е много по-голям и обвиненията към федерацията, към тълкуването на събитията от Канада съвсем не са по-малки от тези, които щеше да има тогава, когато едно такова решение щеше да почива наистина на абсолютно достоверна информация за това по какъв начин са се развили събитията и дали има това затваряне от страна на Фетел към Луис Хамилтън, за което, на базата на което реално, нали, беше наложено наказанието. Защото да, в хода на самото отсъждане комисарите могат да видят телеметричните данни
в реално време от движението на Себастиан, на Льюис Хамилтън, но не всичко. Всичко след това можеше да бъде разгледано и да бъде взето едно много по-точно решение, което да има по-малко възможности за критики. Докато сега критиките са повсеместни и са свързани, пак казвам, с страшно много елементи от гледна точка на непостоянство в взимането на решения на първо место, с факта, че при подобни други ситуации, не само тази в Монте-Карло, но и в други конкретни ситуации, решенията са били други. Наказанието само по себе си като големина също можеше да бъде съвсем различно, защото не беше 10 секунди. Примерно на базата на какво след подобно нарушение се отсъждат 5 или 10 или 15 секунди. Това също не е ясно разписано в правилата. И мисля, че Liberty Media за този следващ формат на Формула 1 2021 година със сигурност трябва да преосмислят цялостното налагане на подобен тип правила. Първо, необходимо ли е? Заплашваше ли наистина своя съперник с действията си пилота на Ферари или не? По какъв начин трябва да се осъжда всяка една подобна ситуация в хода на състезанията? Това трябва да бъде много, много ясно, по-ясно разписано, защото пак се връщам на великите битки. Мисля, че го казах още и по телевизията. 79-та година голямата битка между Арну и Вилньов, чието име носи пистата, никога нямаше да може да се състои по съвременните правила във Формула 1, с излизанията на двамата, с голямата битка, с това, че и двамата след това слизат от колата щастливи и казват, това е състезанието. Да, излизат с половината автомобили извън пистата. Доказват, нито в един момент, а онези автомобили са били опасни, нито един момент не искахме да се убием един друг, просто се състезавахме. Тя да има състезания и жалкото е, че просто сега в модерната Формула 1 ние сме лишени дори от тази възможност тогава, когато има наистина изравняване на силите в едно класическо състезание, в което едната кола има предимство в един тип участъци от пистата, другата в друг тип. Прави грешки единия пилот, окей, но в крайна сметка, за да се случи нещо, трябва да има грешка. И в крайна сметка факта, че Фетел под напрежение отново допусна грешка е абсолютно валиден, но в крайна сметка от гледна точка на спорта действията му след това трудно биха могли да бъдат окачествени като умишлени. Просто това е много трудно да бъде преценено. Дали той умишлено искаше да удари Хамилтън и по какъв начин изобщо щяха да се развият събитията. Нали? Ако се върнем пак назад в годините, пак сега анализи и коментари на хора, свързани с 94-та година, които твърдят, че примерно Шумахер няма как да бъде световен шампион при инцидента, който имаше с Хил в Аделаида през 94-та. Страшно много теми са, но пак се връщам. За мен цялото решение не беше добро за спорта. Формално погледнато, обаче от гледна точка на начина, по който са написани днешните правила, то е коректно, валидно. Така че, нека да видим в крайна сметка какви ще са последствията за спорта в по-дългосрочен план от това, което стана в Канада, защото аз се надявам поне този ефект да е положителен и позитивен за това да намерят начин малко по-добре да се формулират тези неща, защото това не е първия случай. И при подобно формулиране на правилата няма и да е последния, в който ще се спори и хората ще се препират правилно или неправилно едно или друго действие. Още повече, че подобен тип действие при друга ситуация не е било санкционирано. Тъй, че ще видим какво ще ни донесе бъдещето. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.